Чудните мостове. Казват, че Родопа е вълшебна планина. В нея винаги можеш да очакваш чудо или да срещнеш чудо, защото тук чудесата са навсякъде. Едно от тях са скалните мостове или още, както ги наричат местните хора, чудните мостове. Двата моста и до ден днешен можете да видите, ако сте в Родопите и минете по пътя от село Орехово за село Забърдо. Този чуден скален феномен се намира в карстовата долина на река Еркюприя в централните Родопи, в подножието на връх Голям Персенг на 1450 метра надморска височина. Някога мостовете са представлявали една голяма пещера, получила се от дейността на пълноводната в миналото река Еркюприя, но с времето части от нея се срутили и са образували тези естествени скални мостове, които спират дъха ти със своята величественост и красота. Големият мраморен мост е широк около 15 метра и дълъг почти 100 метра. Състои се от 3 арки, като най-голямата е с височина 45 метра и ширина 40 метра. Малкият скален мост е на 200 метра от големият по течението на реката. Той е непроходим за краката, но прекрасна гледка за очите. Дълъг е 60 метра и висок 50 метра, а височината на арката е 30 метра. Сред него има още един съвсем малък мост, който представлява панорна пещера, в която водите на река Еркюприя изчезват, за да се появят отново на повърхността след няколко километра. Около тези чудни мостове вековни смърчови гори напяват легендата за змея. Тук расте и цветето безсмъртниче, наречено още Родопската роза, което напомня за жаждата за живот на змея, сътворила като в приказките тази хубост. И не случайно, чудните мостове са обявени през 1949 година за защитена територия. Красотата трябва да се пази. А ако искате да й се порадвате, тръгнете към скалните мостове, този уникален природен феномен, само на 80 км южно от Пловдив и на 35 км северозападно от град Чепеларе. Ще се прехласнете по величествената гледка на чудните мостове, ще доловите уханието на безсмъртничето и, за да спазите традицията, минете ли под големият мост, ще изпишете името си с въглен на стената. Но може би вие носите тръпката на риска и екстремното преживяване. Ако не следвате утъпканите пътеки и традиционните изживявания, може да се качите на най-дългият алпийски тролей в страната. Той се изкачва на 50 метра височина и развива скорост от 40 до 50 км в час. Съоръжението предлага невероятното изживяване да видиш чудните мостове от птичи поглед и да ги разгледаш от всички страни, да усетиш още по-силно величието и красотата им. Атракцията е невероятна, удоволствието огромно. Какво още? Тръгнете към чудните мостове в очакване на чудеса. Родопите, те нямат край.